Едва ли има българин, който да не е чувал за D2. Въпреки че групата е на сцената повече от 10 години и сменя своя вокалист, и до ден днешен можем да ги определим като една от хитовите рок групи в България. Началото на D2 е поставено през 1999 година от Димитър Кърнев и Дичо Христов. Другите членове на групата са Красимир Тодоров – клавиши, Александър Обретенов – бас-китара, Явор Александров – ударни и Десислав Семерджиев – перкуси. Още дебютната песен на групата «Не мога да спра да те обичам» се превръща в тотален хит. Песента се задържа в продължение на седмици в българските чартове. През 2000-та година излиза и първият албум на групата, озаглавен «Ледено момиче». Албумът съдържа в себе си още един хит – «Две следи», който е кавър-версия на «Песен на щурците». През 1999-2001 година D2 печелят редица награди, сред които са дебют за 1999, група и албум на годината на годишните музикални награди на телевизия MM. Също така получават наградите група на годината на годишните награди на предаването Melody Vimania за 2000-та година, наградите група на годината, най-добра група на живо и хит на годината с песента «Ледено момиче», на годишните музикални награди на BG Radio и Forte за 2001 година. През следващата година следва втори албум, който отново съдържа в себе си хитови парчета, между които «Някой ден», «Не е сън», «100 години». През тази година D2 печели множество награди за най-оригинална музика, хит на годината за парчето 100 години, албум на годината и група на 2002. През 2005 година вокалиста на D2 Дичо Христов напуска групата и се ориентира към самостоятелна кариера. Това не е краят на хитовата рок група. След редица кастинги, момчетата избират своя нов вокалист – Деян Каменов, нашумял тогава с участието си в популярното тогава предаване Star Academy. Първата продукция с Дидо е сингъла «Тук и сега», който по-късно става част от новия албум, озаглавен 6. През своя творчески път групата има изнесени концерти зад граница в Лондон, Виена и Киев. През 2004 година D2 записват официалната песен на българския национален отбор по футбол за Евро 2004, озаглавена завинаги. Парче на D2 влиза директно на четвърто място в класацията на музикална телевизия MTV World Chart Express. Песента е озаглавена «Това сме ние» и е с участието на телевизионния водещ Део. През 2009 година D2 представя сингъла «Breakdown», който е предназначен за саундтрак към филма «Долф Лунгрен». D2 се включват в много инициативи и дори организират ежегоден конкурс «Училищна песен», озаглавен «Голямото междучасие». В края на 2011 година излиза и парчето на групата «Cherry Tree в съня», което се здобива с 3D видеоклип.